Снимки няма да правиш. Защото на нас малко се опит да се крие врата и пак ме цъка. Ники, искам чорокогашник. Ще ми излязат всички, забрави да си купя бежа в 20 ден. Аз искам староправен. Ще съм жарен, не ще се Ето е горещо. Ама каква татя, каква марка? Ами, аз ще покажа. Тази очва с него. Побавно. То сега. Сега ще давай. Топъл. Аз тъмно исках, бе. Тъмно. Няма тъмно в магазина. Няма. Няма. Има, бе. Няма тъмно. Той жега, не ти трябва тъмно. Тъмно, бе, тъмно. Аз обичам. Искаш тъмно? Сега ще... То какво ти нещо? То светло ти? Да, аз ще изпия. Тази ще кажеш, искам да чорокогашник. Малката красивичка чорокогашник. Чувате ли чорокогашник, не знам? Чорокогашника сега ще го обуеме. На манинката няма... Ана, мен, чара обуя майка ти. Един е чорап на майката, един е чорап на манинката. Не, така не. Мале, да не е булката. Май, не трябваше да го пускам, а? Леле, Упане. Добре. Мале. Добре, точно. По-нататък? По-нататък? По-нататък ти ли ще го обуваш? Не мога сама. Ей, черфагаш. Ади бе. Нямаме време, колкото чака. Оттам да не е като да го събуваш. Оттам така ще го обува, а? Било лесно, а? Ох, изпотих се в кърпичка. Добре. Нагоре те да тълпаша? Не. Ние влезем до асансьора. Дай да тълпаша. Сега Дай да тълпаша. трябва ще рада да ви. Благодаря. Ей си ма тук, един го стана. Колана се откачи. Слушай, аз го взимах. Аз съм ослабнал и аз имам голям проблем. Кола взимах, не ми става. Аз все пак не мога да скарам. Как можа да Той преди? го взимах от тоното. Вика, после да ми го върнеш. Че снима! Колана предали, че го отрежа, брате. Какво се прави? Не откачи се, беше се откачил, викам да да го маниш ли? Добре. Ей, се откачаш. Абе, късидачка, късидачка. Началите си извадил от черта. Айма пък се качиш друга реда. Тъй ако тръгне, даната взимаме в Германия механик номер 1. Прехвърлям работи, ще ходим. Па за сила е. Ей, се откача, цялата работа ми съсипта работа. Целектора, гостигня, гостигника. Гости. Дай да го скараме. Кой ще ми скара? Дай да го държам. Държи. Нас
Вася, ти трябваше да го пропуснеш, не? Нецензурираната версия. Оп, изкара го. Пък ме фанат гащи, отпаднал съм. Аз съм сам мълчи. Кажи сега, че няма да фанат. Аз съм по-слаб от това. Но то може да не стане. Как няма да стане? На краката. Рибак случай няма ли? Чето направо голямото забрано. Багажик ще ми убива. Не знам бе, там къщи, ресторант има, какво ще ме питаш? Ето, чувам да търся стол. Ай, върни се, ай. И багажника става. Важното е желанието. Багажника, Важното е желанието. Ма нямаш нещо плаченце сега да ми поселиш да седна, че там ще ме убива нещо. Ще цапам панталона. Я разтовари багажника, като ти ще насапат. Ти дънки бе. Така е вятър. Или вятър, мятър. Мятър, сещай се. Сещай се. Сещай се само ли човек? Не може. Днеска му дава 40 града. След обяд. Тогава след обяд, кой ще му бъде? Аз не стия. Ники, мен къде не забравяш? Много жел. Малката. Нямаше оттам. Няма да стане. Ти кой номер дънки носиш? 36. Той ясно за 36, ама няма да стане. Добре, става. Става ли? Последната дупка. Става, не става, майко опада. Още една дупка не можем да правиш. Хайде, да, ще го връщам. Ужас. Добре. Какво ще правим сега? Как пада ти Той нещо? ми пада, виж, той трябва да се стисне. На моя. Той като се сложи, да се тук го Чуй там, чуй, тъй. Как да отивам, като се парат ми грашче, мен. Ще го връщам. Ще го връщам. Моля да се обича направо да си почина малко. Това е, аз искам. Той като го пъхнеш, мога да го пъхна, обаче като го пъхна и пак излиза. Разбираш? Да, ще го настиснем на ти, бе. На кое? Той сега виж. Да, следваше. Той сега трябва. На кое ще го стиснеш? И другия направо не издържа. Нас, чуйте. Нещо. Бомбон няма за мен, бомбон. Много коса имаме и ми гореше много. Лекичко, гледай, че изпина много. Дай сега колко правиш. Оставайте прости. Малко очити. Така. Ето кърпичка, виж какво са, цапахте са. Не бе така, той ще обърши. Днеска имате роб. Ох, мамо, къде е тя? Мале, то виж, колко му трябва, виж, ще път наймаш. по-старателно. Как е, то не може. Как да не може, може, всичко може. Пока долу, виж, цапам. Май засмява пока. Оле, обощар имаш ли познат? Горе. Да, горе, след долу. Долу също безостатък. Гоше, какво правиш, бе? Ти ли са нещо? Гоше! Да, се обърни, бе. Ти го дай. Не знам къде. Ще направя зле. Да ти дам моя. А? Да ти дам моя. Аз имам един Много тук. голям, много голям. Ама трябва ми да ми става върхле. Ами ще го пробвам сега, чакайте. Той този хартиен се предаде, аз не мога да го отворя. Защо му се е разтекъл, скъсал се. Давай да става някой да давай. Няма такъв. Абе, няма че. Няма да стане. Чай. То подържата няма да се вижда. Чакай бе, само да го вкарам, нали го натисна. Вода сама, аз се изпцих, вече трябва да се отвичам. Парфюм ми дай, защото... Има обичаната. Парфюм ми дай, защото... Уж кръстника трябва да те прави или пък ти му правиш на него. Пък аз съм по... Малко те се случи да такива на кода на това. Не мога, човече. Какво да кажа? Вълнувам се много.
Идва да ме взима и вече да се успокоя. Чакаш го с нетърпение. С нетърпение вече определено от няколко часа. Воли ми баса, и да не е това беше. Кликни, пробвай го. Чакай. Нещо не трябва да пикай. Ще да обърни се, да пинеш. Как ще стои тъй? Ще търчи тъй. Не, тъй ще изтая го, какво да направим? Тук дай той да пъхнае. Пак трябва да го вада сега. No, ама то да скъсам. Браде, ще скъсам. Хубаво, айде, остави го. Стави го скъпче. Вземи го за джобата. Кое? Айде. Ейде, охе, майка ме! Някой го фане долу да стои! Ще ме разчекна само кола на това. Така ще искам и аз, Коля, майка ме! Да се вижда косата отзаде тогава. Или да няма един кум да му помогне на този човек. Той по телефон. Дигайте го! Поведете, бе! Николай, букета горе! Високо! Високо! Шак, буката! Браво! Ники, букета горе! С другата ръка! Ръце горе! Най-високият младоженец, който съм снимал някога. Чакай да видя само. Задръж да видя дали е станало. Добре, айде още веднъж. Снимка. Боби, внимавай! Обърни се обратно, може да се виждаш другото коляно. Така, другото коляно да се вижда. За нейното внимание. За нейното внимание искам да се приборите. Гошо, като са ръце, браво, Така, по-артистично, по-артистично, хайде. Айде, аз съм статия! Браво на тебе. По-естествено, по-естествено. Той по-бързо става. Дайте сега сте изумени от красотата. Искам да сте изумени от красотата. Правите ли? Мене. Не сте виждали такава красота? Вие сте заслепени в момента. Точно така. Браво. Браво. Стига толкова. Горчива! Горчива! На ресторанта повече горчиво. Беле. Иска да Ще го оставя, писам само в моята кола, трябва само да отида да карам. С другата. Защото ми беше съвпаднал така, че двамата там, спой си. Ей това е. Айде, целувка двете двойки. Айде.
всички те искат да го поздравят с една много специална песен. Кажи нещо. Какво да кажа? Виж там. Беляшка ги остави се тръгна, че следващата булка. Ти си принца, вземи обувките и намери проблем. Аз съм съвсем. Моята вече изпята, давай следващия. Ма те не са на твоята пепеляшка, да? А, на друга пепеляшка са. Те с твоите ли са? Твоите ли са? Твоите ли са? А там да стоят. Добре, нека да стоят. Ето го, там тръгне. Там тръгне. Работник. Кажете нещо. Работник ли бя? Работник бя. Давайте си. Само бъз. Не бойте се. Колко пъти бе? Кажете нещо за младоженците, пожелайте ми нещо. Кажете нещо. Живи, здраве, много деца. Пак ще върнем. На следващата ти сватби, нали, вечка се развлече по-нататък, пак ще върнем. Няма. Само ние с тебе ги правим те сръбите. Само ние с тебе ги правим. Аз съм много рад, че тридиш, знаеш. Шегувайки се, показвай. Кажи му нещо лично, кажи му нещо лично. Случно момиче. Не е буков като тебе момичето, Маню. Трели? Не. Сега го отказах пешо си играл. Ти точно му кажеш нещо. Какво става и да будите? Как два момички взе и бяха, че си взема аз. Какво търсиш? Какво търсиш? Людей бе, що не ги взе? Голям късметлия, че пара тази играта. Булка. Не е булка, тя никто е голям късметлия, че тази жена му обърна внимание. Но оттам нататък каквото се нареди вече, Петър е вървен. Ето момче. Петър няма, живи здраве. 3 деца няма, 2 пълнояса. Ти я вълня? Ама ти си намерил обувките? Да, поне знам, че си ги търся. Какво ще правиш? Ще пожелаеш нещо на жените? Да бъдат много щастливи. Само? Да, само. Щастливи и здрави, нищо друго. Не, това е ясно. Щастливи и здрави. Да, и аз подкрепям. Много щастливи и много здрави. Не ги пуска човек. Добре, айде влизай да мога да спра. Аз няма какво ще го бъда. Колко е фотогеничаран си става? Красавец. Спирай, няма какво. Седни до него да станете двама. Те ста, пак пиде разсъд си майка му, ела още така си. Нас е тези ги запаши, само на нас не ги дай. Аз ще се плата пълно. Аз ще му купя башето. Кой ще пожелаеш на младоженци? Макарат, вода правим, нали?